Здравейте, Invivo приятели! Аз съм Васко, а вие сте с четвъртия епизод на подкаста, създаден от студенти за студенти. Invivo. Може би ще останете изненадани, че Мишето я няма, но за съжаление COVID не подмина Invivo, въпреки поставените две дози. Независимо от непредвидените обстоятелства, ние отново сме тук с вас. Както винаги, ще обсъждаме значими заболявания, ще следим иновациите в медицината, ще си говорим с млади и вече успели лекари и ще препоръчваме дейности за свободното време. Нашата главна цел е да бъдем в полза на вас, или по-точно нас, студентите по медицина. Може да ни слушате в YouTube, Spotify, Google Podcasts и на сайта на АСМБ София. Надявам се, се вълнувате колкото и ние. Както знаете, сесията наближава, празниците тропат на вратата и затова за вас днес не сме подготвили клиничен случай. Въпреки това, ще ви покажем един интересен медицински факт. Знаете ли вие коя е коледната болест? Не, не е тази, в която ти става лошо от това, че си изял цяла тава прясно изпечени корабийки. Баба е доволна. Christmas disease в медицинската литература се използва за болестта хемофилия или дефицит на фактор 9. Споделям го за забравилите коагулационната каскада. За забравилите, включително и за мен, оставям линк в описанието. Та, поразрових се защо я нарича така и не, не открита по Коледа. Наименуванието й произлиза от името на първия пациент, диагностициран със заболяването – Стивън Кристмас. Днес мой гост ще бъде доктор Диана Ангелов, токсиколог в Университетска многопрофилна болница за активно лечение и спешна медицина – Пирогов. Здравейте, доктор Ангелов. Здравейте. Благодаря, че приехте нашата покана за участие. Разбира се, винаги за вас. Доктор Ангелов, ще ни разкажете ли повече за токсикологията? Разбира се. Така, предполагам, много от нашите слушатели не са много запознати, защото не е чак толкова популярна тази специалност. Клиничната токсикология е дял от медицината, който изучава състава и свойствата на отровните за човека вещества, а в отрова все пак може да се превърне всичко, което ни заобикаля, в зависимост от дозата. Изучава механизмите за възникване и протичане на отравянията, клиничната картина, лечението, антидотната терапия и как да се предпазиме от отравянията. Специалиста по клинична токсикология все пак трябва да има познания, широки познания и по вътрешна медицина, по педиатрия, реанимация, неврология, психиатрия, защото много от нашите пациенти са с психични заболявания. Така че, общо взето, обхващаме доста голям диапазон от специалности. Широко спектър на точно специалности. Точно така. Труден ли беше вашия избор на специалност и защо се спряхте точно на токсикологията? Ами, по принцип, токсикологията, тя ме намери. Аз се бях ориентирала към друга специалност, дерматологията, но там, за съжаление, не се получиха нещата и просто седнах един ден и обмислих кои лекции, кои упражнения са ми харесали най-много, кои са ми оставили така впечатление. И се сетих за лекциите на, и упражненията на доцент Гешева. Надявам се, че колегите, бъдещите колеги ще имат възможност да се запознаят с нея. И реших да опитам в Пирогов. Отидох, попитах и нещата се случиха. Особено, че токсикологията се занимава, ние сме единствените на Балканския полуостров, които се занимават и с деца. Така че реално и възрастни деца всички са при нас. А коя група пациенти е по-сложна според вас? Възрастните или децата? Ами, децата, защото не си казват, а родителите винаги преувеличават. Всъщност преувеличават. Те са изплашени повече от децата и децата виждат, че родителите са оплашени, усещат, че нещо е станало и оттам нататък нещата стават малко по-трудни за диагностициране. Но определено имаме и възрастни пациенти, които просто не искат да споделят и оттам също се задълбочава проблема, но децата. Децата са по... дума никой не ви слуша. Ами да. Надявам се, че това няма да е предизвикателство за бъдещите лекари-токсиколози. Ами, да се надяваме. Да се надяваме.
Бих желал да ви попитам за вашия най-интересен случай от практиката. Те са много. Определено са много. Всеки от тях оставя отпечатък. Един от случаите, които даже и на пътя на тук, когато пътувах, усетих, че може би ще ми зададете този въпрос и си помислих и се сетих, веднага ми изникна в съзнанието. Възрастен пациент на 84 години, който с екипна бърза помощ го бяха докарали директно в шокова зала. Пациент беше с опит за самоотравяне. Останал е без спътника в живота си. Преди няколко дни преди това са погребали съпругата му. И човек е решил, че вече няма смисъл от, нали, да живее. Беше написал предсмъртно писмо, беше се изкъпал, беше се обръснал, беше си облякал дрехите, в които исках да го погребат, и беше решил да си сложи край на живота си. Така че ние се постарахме. Удължихме му мъките още 2 седмици, защото беше наистина сериозно здравословното му състояние, плюс придружаващите заболявания, които, нали, имаше човека. Но така или иначе загубихме битката, но това беше едно от нещата, които оставят дълбок отпечатък в съзнанието, емоционално доста, доста засяга. Какви лекарства използва той, за да... Ами, по принцип, това не бяха негови лекарства, това са били лекарства на съпругата му, Ривотрил, който е медикамент, който се използва, нали, да речем така по-просто, за успокоение. И когато изпият малко повече, отколкото трябва, мисля, че бяха обявени нещо от сорта на 50-60 таблетки, потиска дишането, потиска съзнанието, той беше в кома, така че колкото по-дълго време не се действа, толкова клиниката става все по-трудна и по-трудна, плюс, разбира се, придружаващите заболявания, които никак не са малко на такава възраст, и всичко това усложнява нещата. Така че това беше един такъв пациент, който малко или много остави сериозен отпечатък в моя живот. Доктор Ангелов, слушам. Вие сте родом от Сърбия. Така е. Защо България? Какво ви доведе тук? Ами, дядо ми по бащина линия е българин. И аз съм родена в Сурдулица, той е, да речем така, централната част на Сърбия. Не чак толкова централна, но да, по-далече от границата. От 20 години със семейството ми живеем в Димитровград, българския Димитровград, по-познат като Цариброд. Една от причините защо дойдох тук беше, първо, че български език го учихме. Европейския съюз, вие сте в Европейския съюз, пък ние не сме. Това беше още една от причините, евентуално ако реша да осъществя кариера в чужбина, щеше да ми е по-леко. И не на последен план, все пак за час и половина съм си вкъщи. Някакви 60 км е разстоянието от тук до Димитровград, така че общо взето това бяха причините, заради които дойдох тук. И със сигурност мога да твърда, медицината е на по-високо ниво. Определено, когато сравнявахме плюсовете и минусовете, всичко теглеше към България. Така че затова съм тук. Изключително ми е приятно да чуя, че вие наричате къщи тук. Еми да. Вече от повече от 10 години съм тук и тук града кариера, така че да, вече и семейство тук, нали, живи здрави със сигурност ще бъде в бъдещето, така че няма как. Знаем, че сте предпоследна година специализант. Откъде? Едно връбче ни каза. Какви са трудностите, пред които е изправен един специализант в България? Ами, в момента виждате пандемията на световно ниво. Ние сме на първа линия. Ние сме лекарите, които сме на първа линия. Дали за това, защото е най-удобно нас да ни сложат. По-скоро е така, но ние сме хората, които сме винаги на удара. Плюс никога не сме спряли да четем, така че
това, че специализираме, колоквиумите си върват, които са все по-тежки и по-тежки. И разбира се, предстои ми държавен изпит, който ще бъде обемен и който ще реши тока на кариерата ми и на бъдещето. Живи и здрави, да се надяваме към позитивни, нали, към позитива да бъде всичко това. Така че, като млад лекар, разбира се, че по време на празници дежурствата са наши. Така че това е добре да знаят бъдещите колеги, че празниците по-скоро да ги прекарват в болнична обстановка на дежурства, отколкото вкъщи със семейството. Повечето в случаи, така ще бъде. Тематично за предстоящите празници. Точно така. Ще засегна една до болка позната тема за всеки бъдещ специализант. Да. Наредба едно. Mm-hmm. Как да задържи младите лекари в България? Ами, в момента мисля, че това е много трудно. Защото много от колегите, аз тръгвам от себе си, това, което реално исках, не се получи. Случва се с... Всички ги знаеме как се случват нещата, няма какво да ги коментираме. Така че единия вариант е да се увеличат заплатите. Наистина трябва да се увеличат заплатите, защото не достигат. Аз самата работя на още две места, за да мога да се издържам, нали, да може от месец до месец да имаш нещо в портмонето. Така че определено трябва заплатите да се увеличат, определено трябва да се отпуснат повече места. Трябва да се даде шанси и в малките градове да има добри специалисти. Не всичко да се ориентира към повечето специализанти са тук в София, което да, защото има повече апаратура, повече места, но малките градове остават без лекари, без специалисти, което е ужасно за поколението. Така че трябва да се направи нещо по този въпрос. Да се даде шанс на всички да могат да си осъществят мечтите и да запишат това, което искат. Да се пуснат повече места, да се говори повече с младите лекари и да се види проблема. Определено има какво да кажем. Със сигурност може да има подобрение, но това сигурно ще бъде, може би, на по-късен етап. Няма как от днес за утре. Предполагам, че ние държим нашето бъдеще в ръцете си и трябва да отправим призив към управляващите. Да, така е. За по-младите ни слушатели, наредба едно е наредбата, чрез която се започва специализация. Повече за нея може да прочетете в нашия сайт. Линк ще откриете в описанието. Доктор Ангелов, вие сте от младите лекари, които са на първа линия още от началото на пандемията с COVID-19. Разкажете ни за пациентите и как се развива болестта сега. Ами, аз още ноември месец миналата година доброволно влезнах в COVID-отделението. Със сигурност мога да кажа, че първите вълни протичаха по-леко от гледна точка на клиничната картина на пациентите. Пациентите стояха две седмици максимум с по-леки оплаквания. Но сега, както сега съм отново в COVID клиник, на триажа, отново сме на първа линия, виждам, че хората, дали заради това, че определено някои не вярват, че COVID съществува или че ще предизвика сериозни усложнения, идват на много по-късен етап, идват когато вече, с прости думи може да кажем, е превтасало заболяването. Клиниката е по-тежка. Определено пациентите престояват по месец и нещо в болничните заведения с остра дихателна недостатъчност. Абсолютно всеки пациент, който преминава през триажа в Пирогов, има нужда от кислород. Докато това в първите две вълни беше по-малко изразено. И това е по-сериозния проблем. Хората, разбира се, не се вакцинират. По-малък процент от вакцинираните прекарват в по-тежка клинична картина
заболяването, призива ми е, който са, не можем да кажем, да караме хората на сила, но ако нямате някакви сериозни заболявания, е редно да се вакцинираме или поне да спазваме всичките противоепидемични правила, които ни се налагат, за да излезнем колкото се може по-бързо от тази обстановка и да не губим близките си. Вие вярвате ли, че ще се справим? На този етап, както гледам, тая някаква надежда, но е много, много малка. Не сме послушни. Балканския народ не сме послушни. Смятаме, че нас това няма да ни, да ни засегне, но когато се случи на нас или на наши близки, вече осъзнаваме, че сме в грешка. Така че по-скоро сме непослушни и не мога да кажа, че в близкото бъдеще ще тръгнем към подобрение. Определено, лично мое мнение е, че сега има, определено има затишие пред буря. Намаляха посещенията в Пирогов, но мисля, че след празниците отново ще има един бум. Отново ще има, нали, ето, новия сой идва. Определено ще има покачване и на пациентите, и на смъртността. Всичко ще тръгне както ноември месец. Всички ние много обичаме историите, в които лекаря прави чудеса, за да спаси своя пациент. Вие имате ли такава история, с която се гордеете? Да. Гордея се. По принцип, пациентката беше докарана от екип на бърза помощ по нощите, към 2 часа. Била е в заведение и е била седнала на тези от барските столове, така ли се казва на български, тези големите, да. На високо. На високо, точно така. Нещо е станало, дали се е подхлъзнала, беше паднала и била е ударила си главата и била е 10 минути в безсъзнание. Като най-лесно на екипа на бърза помощ, той ме била в заведение, значи е пила, давайте да я караме в токсикологичния кабинет. При разпита на близките съобщават, че пациентката не е консумирала алкохол и спила е Summersby. Да, повърнатите материи миришат наистина на алкохол, но и един компот да изядеш, като повърнеш, със сигурност ще има такава миризма, като ферментация. Аз осъзнах, че тук абсолютно няма мой проблем, а е по-скоро към неврохирургията трябва да се ориентираме. Имахме спорове с колегите, реално, не мога да го кажа с гордост, но аз спечелих, защото се оказа, че пациентката, разбира се, след всички изследвания, тя нямаше никаква интоксикация, но имаше пукнатина на черепа и се налагаше хоспитализация в неврохирургична клиника. Особено, че пък и пациентката беше на млада възраст, 31 годишна. И след един месец пред моя кабинет се появи момиче с майката. Майката я познавах, момичето въобще не ме разпознаваше. Тя въобще не си спомняше какво беше станало. Да ми благодарят, че ето спасила съм живот. И на мен това така ми достави голямо удоволствие. Особено, че бях може би бях точно да бях първа година специализант и се ориентирах в началото още с първите си дежурства в кабинета, че този пациент не е за нас. Така че да, това е гордост. Вие сте им направили шах и мат на тези пациенти. Уж токсиколог, пък и най-добрият неврохирург сред тези. Ами да, както казах в началото, трябва да имаме широки познания, защото лесно можем да се подведем и вместо да направим добро, да навредим. Както знаем, първото правило е да не вредим на пациентите. Така че трябва да се стараем да гледаме нещата от всички страни и да си съдействаме с колегите, да работим екипно, за да може да намерим решение на проблема. Някой път не е възможно, но в повечето случаи се справяме. Опитваме се. Вие преди малко казахте нещо интересно на тема празници. Да. И се притеснявам да ви задам въпроса, но вие къде ще работите по празниците? Или ще почивате? Няма да почивам. Това винаги е било, да речем, че е било плюс за моите колеги,
защото аз не празнувам вашите празници, нали, коледните на тази дата. Вие ги празнувате декември месец, а ние в Сърбия празнуваме на 6 и 7 януари. Така че винаги са имали този плюс колегите, защото винаги казвам, нали, по-добре аз да съм дежурна на тези празници, колегите да са си вкъщи, да си прекарат времето със семейството. Това е важен празник, добре е да са си нали, вкъщи, на масата, със семейство, да си почиват вместо да са в Пирогов и да дежурят, пък след това се връща услугата. Аз съм януари месец и те взимат моите нали, празничните дни. Изградили сте един вид симбиоза в точно отделението. Точно така, точно така. А какви пациенти очаквате да видите по празниците? Хората ядат, пият, ами, какво се случва? По принцип, да. Мога със сигурност да кажа, че много от колегите забравят, че ние токсиколозите не се занимаваме с хранителните отравяния. Това е по-скоро при инфекционистите. От храната ние се занимаваме единствено с диворастящите гъби. Слава Богу, сега зимата няма да имаме такива проблеми. Определено ще имаме най-много, разбира се, хора, които са малко повече препили, не са си спазили мярката. Със сигурност ще имаме пациенти, както всяка година, пациенти, които са в депресия и които са решили, че нали, няма смисъл от живота, които са в недобри отношения с семейство или са останали сами и решават, че точно по празниците трябва да сложат край на живота си, така че ги има и тези случаи. Определено ще е половин-половин. И малко препили, и в тинейджърска възраст, и по-възрастни хора, и така хора решили, че вече е редно да сложат край на живота си. Така че и от двете по-малко. Може би по-скоро повече ще има препили. Ние вярваме в доброто, така че имали ли сте вие коледен подарък от пациент? От пациент? Коледен подарък? Ами при нас пациентите по-скоро не правят коледни подаръци. Рядко се случва, нали, някои близки на пациент да донесат торта или бомбони или някакво сокче, но ние това, нали, от това нямаме нужда. Едно ми благодаря, съвсем е достатъчно. Наистина така пълни душата с радост и виждате, че оценяват целият труд, който сте положили, за да спасите и да помогнете на близкия. Всички ние се борим за тези думи. Благодаря ви, докторе. Благодаря и на вас. Вие сте лекар, но в миналото също сте били студент. Да. А както знаете, наскоро беше студентския празник. Да. Ще споделите ли нещо интересно от студентските ви празници? От моите студентски празници, ами, ние винаги всъщност първи курс, когато дойдох, аз не знаех, че в Сърбия студентския празник е април месец, а тук е 8 декември. И една колежка дойде и ме пита, искаш ли да дойдеш с нас? И аз казвам, да, за какво се събират пари? Тя каза, за 8 декември. Аз представа си нямам за какво става въпрос. Давам парите, но всъщност не знам за какво ги давам. Докато след, нали, по-така обстоен разговор с колегите, не осъзнах, че всъщност събираме пари за празненство 8 декември, студентски празник. Първото празнуване беше в Сандански. Бяхме почти целия курс, над 100 и нещо човека бяхме в един хотел. Ами, празненство като празненство. Не сме се не сме правили някакви сериозни нарушения. Не е имало някакви ексцеси, със сигурност мога да кажа, но определено се сближаваш, запознаваш се с другите групи, другите карета, както казваме. Малко или много, това е като един тимбилдинг в работна обстановка. Запознаваш се с хора, които може пък да се наложи утре да сте заедно на работа, заедно да специализирате или да си помогнете в някой етап от живота, така че по-скоро сме едно приятелство да завържем. Това бяха поне преди 10 години, по-скоро сме завързвали приятелства, мога със сигурност да кажа, и беше доста така приятно и
И спокойно, нищо, че беше такъв тулумджийски нали, празник. Това е. Традиционно ние завършваме нашите интервюта с гостите, като ги молим да отправят съвет към нашите слушатели. Какво ще посъветвате студентите по медицина? Ами да дадат всичко от себе си, да се стараят, защото сега по време на пандемия тези онлайн лекции и упражнения не са най-удачното точно за лекарите. Ако е възможно да доброволстват някъде, ето в Пирогов имаме много от вашите колеги, които са записали се като болногледачи и малко или много вършат доста голяма част от манипулациите. Те са ни като дясната ръка, не като, а са ни дясна ръка. Така че ако е възможно да доброволстват някъде, за да събират знания, защото виждат не само COVID, виждат и други неща, виждат как действаме, запознават се с обстановката. И това е. Като цяло това е да си дадат шанс да научат нещо, защото е много важно. С тази онлайн система няма как да се справим. Споделям вашето мнение. Благодаря ви, доктор Ангелов, за впечатленията, които споделихте с нас. За мен беше удоволствие и ви пожелавам успех във вашите начинания и да няма много токсикологични пациенти. Толкова, да, тежки пациенти. Благодаря ви, че ме поканихте и благодаря за това интервю. Беше приятно. Беше ми приятно и беше удоволствие. Всичко добро. Благодаря. Ако сте се чудили как можем да повлияем хроничната болка с радиоактивен газ, защо експлозиите по филмите не изглеждат по същия начин на живо и защо жестикулираме докато говорим и много други случайни въпроси, може да научите в YouTube канала на Том Скот. Линк в описанието. В сесийно време са най-интересни. Ако този епизод ви е харесал, абонирайте се за канала ни в YouTube и Spotify и може да се свържете с нас чрез профилите на СМБ София в Instagram и Facebook. Скъпи приятели, InVivo излиза в коледна ваканция и следващия епизод ще бъде чак до година. Това не е толкова далеч, разбира се. Ще започнем новата година с неврологична тематика, а както винаги клиничният случай, свързан с болестта, ще бъде разпространен в каналите на СМБ София. Отправям призив към вас. Прочетете го, помислете коя може да е диагнозата и ще се срещнем да обсъдим най-важното. Ако имате предложения за тема, която искате да чуете или гост-лектор, който да разкаже повече за дадена болест, оставете коментар. Ще се радваме да чуем мнението ви. Не се колебайте да ни препоръчвате на приятели и продължавайте да сте с нас. Благодаря, че ни слушахте и до нови срещи!